Меси е първи. Меси е първи, дами и Как господа. да варда, бе? Е така, задържиш на нека да кажа скъсват. Виждаме Меси. Виждаме ги съсредоточените цигане. Малко по-вината. Меси. Какво ще направи Меси? Франки по вина на Меси! Какво правиш, Зика? Защо? Какво правиш, мото юги, мото? Един пропуск, добре, махнете, тишина. Бензема! What the fuck? Бензема. Бензема. Тишина. Задържаш на където искаш. Бензема. И леко натискаш. Четворка там натискаш, да ти кажа. Бензема. Ей, без да кажеш, ей! Криви зъби. Бата, че Бензема вкарва! Гол! Дай. Поял! Какво ще направи Поял? Поял. Моля, изкара топката. Ето, че ти като това пропуска. Ето. Барса се Стели, разлови. нещо човекът ти не вкарва, бе. Кажи му къде става. Ето, Озил. Озил. Готов. Дай Озил. Само ти. Без да гледаш, няма да се мамиш. Дай Озил. Ето само средата бие. Озил карва! Озил карва! Раунд! Повежда! Браво ти. Напрежението е за Инеста. Бързо Инеста да бие! Вкарва! Безпощаден! 2 на 1. Колко доста? Безпощаден римски нос! Махни без скелетни батерии. И път това пък се гази. Роналдо обживява се в своята роля. Той си е Роналдо. Какво ще направи? Айде му Чакаме да видим. Дай с Роналдо. Айде бе, бър. Този мисли. Няма да кара. Фак. What the fuck? Абе ще се Овардия. застрелва. Овардия. Ако вкараш. Are you crazy? Ако вкараш сме равни. Как не С може? Роналдо ли опусна, бе? Чави. Точно с Роналдо. Санчес, Откъде да варда? Задържаш на която страна искаш. Браво! Вкара! Равенство! Равенство! Що викаш, бе? Верно ли равенство? Равенство! Абе, виж, аз имам 2 пропуски, бе. Той има само един. Сега Ди Мария. Какво ще прави? Публиката е на крака. Моли се на Господ. На Джими дори. На Хари. Айде, бе. Айде. Защо? Два пропуска! Що прецакваш отбора? Ако вкараш печели! Хави, лудия. Майко господи! Не! Кара! Си! Оня, лудия! Добре, добре. Човек, много те моля. Ако пропусне, бием. А? Ти можеш. Не вярваме в Кедира. Само Реал. Само Реал. Публиката се моли, погледнете я. Фак! Абе, това може да стане, какво да държаш? Браво! Загубих! Много мраза вампири. Ала, Да, вика па, да се чуят хората. Къде си? Това е то вампир.